Виж, слънцето ни е забравен фас, приятели на снимки, химнопедии, симфонии и тихо, много тихо стана вътре. Улов на злато, като в лоша приказка, но няма на кого да я разкажеш, защото обвинително и честно да поглеждаш само в себе си, да се гордееш с тишините си по пътя, лишен и от съчувствие и полюси. Мъчетената диагноза утре, да вдишаш по-добрата версия на думите, а да издишаш пепел от сърцето си, което си забравил на жаравата. А слънцето е всъщност нарисувано. Желанието да си чужд е минало.